Ай, започвай си да ловиш, ще ми прави. Кажете зеле. 10-минутно клипче сега. Бате Роко как не вади риба. Ми да. Памет има 32G. И ток има. Изобщо... Айде снимам те, давай. И ето наш участник. Тръгна към брига. Ми не е лош. Браво! Молодец! Да почерпиш. С костурчи ни нямам. Другия наш участник закачи. Той това прави най-често по принцип. Ми щото си ги може. Тук на записа ще има тъп. Но на силикон въобще не иба. Но това е абсолютно нормално. Значи е време да хванеш да те увечим. Ето го! Ех! Наш участник успя да хване голямата риба. Ето, видяхте ли, пуснах камерата и ги започнахте. Аз малко гледам, но това не е нещо ново като за мен. Ето го! Тлъст костур. Браво! Упс! Кой е минал ли го френ пак? Внимай да не направим била. Маминката му. Ето, гледайте, лодките тук се бият и нищо им няма. Защото са олигофрени. Кога да ще им забърнат моторите в затворени водоеми да умра от густо? Ето, котьо, гледай. Така се прави. Наш участник отива да пречи на друг участник. Искам да видим бой. Върви и вика да ти сипем. Двама участници вече хванаха риби. Други двама спът. И аз да залова риба. Че и при това хубава. Штука. Лошо. Штукичка. Айде, бигой. Ето, видяхте и откачени. Всичко има в този репортаж. Почвайте да ловите. Няма, тя вече захапала само въгъла. Тя ако при теб дойде, ще се тръгне. Пиши го, бигал. Ето го нашия участник. Отново хваща риба. После като си ги примерим, ще видим кой е пръв, кой е последен. Какво направих? Камък.